Очаква се Американският конгрес да одобри нова финансова помощ за Украина. Това съобщи говорителят на Белия дом Джон Кърби. Президентът Джо Байден настоява Конгресът да предостави допълнителни 24 милиарда долара за Украина и други международни нужди на фона на продължаващата руска инвазия. По-късно той ще се срещне с украинския президент Володимир Зеленски във Вашингтон. Белия дом призова Конгреса на Съединените щати да одобри допълнителна помощ за Украина в размер на милиарди долари, тъй като нейната контраофанзива срещу руските сили продължава, докато времето застудява и условията се усложняват. Президентът на Съединените щати Джо Байден очаква с нетърпение да получи информация относно перспективата на бойното поле от украинския президент Володимир Зеленски, когато двамата се срещнат в Белия дом днес, обясни говорителят на Белия дом Джон Кърби. Срещата с президента Зеленски се провежда в много критичен момент, тъй като Русия протяга ръка към страни като Северна Корея за боеприпаси и муниции. В същото време не спира да се опитва да получи безпилотни самолети от Иран и продължава въздушните нападения срещу жилищни сгради, болници и енергийна инфраструктура. Ще продължим да бъдем с Украина толкова дълго, колкото е необходимо. Американският президент Джо Байден настоява Конгресът да предостави допълнителни 24 милиарда долара за Украина и други международни нужди на фона на продължаващата руска инвазия. Очаква се пакетът от оръжени помощи да включва втория транш от касетъчни боеприпаси, изстрелвани от 155 милиметровите гаубици. Най-вероятно около срещата на Байден с Зеленски ще бъдат обявени и други нови оръжия за Украина. Кърби добави, че разходите ще бъдат прекомерно по-високи, ако на руския президент Владимир Путин се позволи да поеме контрола над Украина и да стигне до границата на НАТО. Ако смятате, че разходите за подкрепа на Украина са високи сега, помислете колко прекомерно по-високи ще бъдат те, ако просто се оттеглим и му позволим да завземе Украина, заяви говорителят. Украинският президент ще се срещне с Байден в овалния кабинет по-късно днес. Това ще бъде шестата им среща и третото посещение на Зеленски в Белия дом. По-късно той ще отиде на Капитолийския хълм, за да се срещне с лидерите на Конгреса и ще проведе среща с министъра на отбраната Лойд Остин в Пентагона.